най-малката от семейството на цели 5 години и е нашето още малко куфърче. Представям ви Гергана Иванова. Здравейте за Гери. Здравей, бате! Здравей, Гери! Честит рожден ден да си жив и здрав, родопчан, и сега ще ви покажа как един шоп свири на родопска гайда. Така ли? Може би трябва да посрещам още един твой гост, който да ти прави компания. Заповядай.